Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играем Slither.io и така, хора. Започваме, нямам си идея защо в момента не ми дава да сменя скина, но не ме интересува, защото скина не е толкова важен и... Днес е време малко да се поразкършиме, така имам доста време и може би ще направя по-дълъг клип, така че да се надяваме, че ще успеем да стигнем поне на... някъде в топ 10 да съм, пък не ме интересува къде. Хоп, айде! Оу! Май гад! Леле! Добре, този го прецаках по най-бруталния начин. Извадих наистина и късмет в тази ситуация, защото може просто аз да умра. Come here, bitch! Yeah! Добре. Този пич направо го смазах, така. Тук видях, че има големи. Я да ми сега какво става. Леле, мистер PewDiePie умря! Хора! Мистер PewDiePie умря! Ооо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 
около мене, току-що? Литопиджа, не сте на ви около мене, току-що? Майка му. Опа! Добре! Тук те засякох много-много добре. Изненадах го така. И няма що. Разочарование. Едва 1000 точки. О, да! О, да! О! И това беше епик кил. Това беше епик дабл кил. Хора, знаете ли, че тия бяха едни от най-големите тук? 5000. 5000. Колко ще стана? 6000. Няма ли се появи в класацията? 7300. So close съм! Той е 7700. Малко ми трябва. Добре, ще успея. Али сега като изям тия букуци малки тука. Е тия. Така. Хапваме лекичко. Абе, това са не знам, аз съм или някой друг. Когато не знаеш дали това си ти. Ужас. Така. Не! Абе, брат, ако ме беше предсакал направо, ще ти спия всички зъби. И 8... То пак стана 8000. Аре, брат, спри да растеш, бе. Замислях ни. Така. Сега трябва да ходим на лов за маници. О, да. Старахме 8800. Добре, мистер PewDiePie. Той май ще умре сега. Не знам. Ай, брат, мислих, че съм те прецакал. Оу! Къш. Аз сега виждам доста по-малко. Някакво такова по-странно вие. Ай, брат, няма да ме прецакаш. И 10-то място! Добре, влизаме в класацията. Най-накрая. Нищо, че съм розов. Изкарахме от касацията. Много сте бързи, бе. Добре. Ей, сега ще ви прецакам. Момент само. Дайте ми една секунда. Ай, брат, няма да ме прецакаш по то. Фак! Той черния не го видях. Ела си мутанта. Той не се вижда. Какво да кажа? Hello. Това е мистер Google. Започва управлението, разстава все по-трудно. Което е лошо ичко. 9000, добре. Мале, хора, имам реални шансове да стана на първо място, понеже това пъде само с 13000. Just what the fuck. Това е много малко. Така че, бориме се да вдигнем трофея и спечелиме първото място. Факто е, обаче изяде много. Топичето се нагълта аски много. Не го знам кое, но току-що изяде един доста голям. А брат, ти искаш мен да прецакаш, а? Пълят е без име. Този е КК. КК никъде не виждам, което значи, че е по-малко 9000. Но все пак, ако го изям, ще получа адски много.
Не знам, той брат се усети. Дабъл! Добре. Станахме 11 000. Тоест пич пак шака. Да, бе, пак ще ме прецакаме, че не знам какво говоря. Така. Така. Добре. Feeling so good. Шесто място с толкова много точки. Пичове, не знам. Чувствам се уникално. Nobody can stop me. Давай, брат, сега ще виж. И сега ще спра. 15 000, ти какво за голям ли се помисли? Сега ще ти покажа какво да си голям, като ти зям. В тия мънички обаче стават все по-гадни и по-гадни, защото аз се увеличавам. Те обаче се седат мънички и мога ме прецакат всяко едно време. Просто да ми мине бълхичката пред лицето и аз мога да съм приключил вече. Просто че не съм толкова подвижен, както виждате, завивам по 2 часа. Което е много, много, много гадно. Ох, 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 това тука да не яде нещо, бе. Ай, брат, къде отиде, бе? 16 900. Това пич не си знае силите, 17 000. Абе, имам чувството, че само аз не раста. Защо съм толкова маничък? Хора, отидохме на третата позиция, понеже... Nobody can stop me. Та реши да умре, явно някой е успял да го спре. Което е кул. Сега лаче големият въпрос. Къде е умрял този пич и трябва да намерим този таргет. Трябва да го убиеме. Трето място не е никак зле, но не е кой знае колко готино, понеже не съм кой знае колко голям. Така. Е сега има възможност да нарасне мъничко. Да, пичове, и току-що станах втори, което е невероятно. Сега, ако малко се постарая да оцелея още мъничко, може дори само и с тия мъничките да стана първи. Дори само тях да ям, ей така. Нямам идея. Леле мале, то с много тънък и много дълъг, бе. Брех. Ако го бях убил, може да се изтирам. Леле, само 300 точки ме делят от първото място, представяте ли си? Само то пич ме изпревари. Явно изял някой. Ай, бро. Не искам да ти го причинявам, още си твърде малък, заради... Убивам. Трябва да пораснеш така. Вярвам, че един ден ще станеш велика змия. Ох, Джаксептикай. Здрасти мен. Първо място! Е, това е! Без нищо да правя. Просто се движих и другите са загинали. Лак! Лак е брутален! Какво се случва? Добре, успяхме да превземеме играта. Супер. Така се половин час го казвам, но какво разпре? Е, таргета ме мина. Ай, брат, кой си ти, бе? Таргет. Ето тук се срещаме, брат. Искам да те бия. Искам да докажа, че аз съм по-велика змия. Аз съм анаконда. Съм кралска анаконда или ако изобщо съществува така змия. Леле мале, са някакъв. Ей, той ако ме прецака, брат. Ще скъсам малката опашка, се обещавам ти. Така. А, отново съм на първо място, супер. Проблемът е, че аз не знам къде са големите змии. Те се знаят къде са застанали, са някъде и в момента се факат здравата. А мене се опитват тия мъници да ме прецакат, което е много гадно, защото реално те могат да го направят. Малки, подвижни, пъргави. И дразнещи. Да, ще включа турбо мода и няма да спирам и сакът се прасна някъде и ще си чупа главата после от бюрото. Така, не, аз наистина ще си чупа просто главата, защото знам, че ще умра някой път. Няма как да не умра. Така, просто края ще бъде трагичен, следващ драматичен. Ще има много сълзи. Но, какво да спре? Добре! Тук някакво приятел, че умря. Проблемът е, че аз се заклещих и с някакви маници. Ало, добре, излязох. Не! А брат! Скара ми къла! Помислих ти, че ме уби. Така, вече сме 15 800, ставаме наистина, наистина голяма змия. Проблема е, че ей тук са големите били. И не знам какво да правя са. Малко трудно ще се справя с тях. Виждате, навъртяли се хиляди мънички змийчета, които се опитват да прецакат големите си братия. Но...
Проблема е, че аз ако рискувам... Равно рискувам и мога добра. Така. Bullshit, ето опич, деди. Деди! У, то... Откъде се проверя? Знах си, че той ще тръгне от тук и наистина тръгне от тук. Ако се навия около мистер Деди. Или е около той тук. Е брат. Е брат, са един от нас умре. Не! Защо? Fuck you, е! Всички умряха големи! Ужас! Sad face, хора! Направо приключвам клипа до тук, защото няма да издържа повече да снимам. Затова мразя много да снимам на свитър. Йо, много какво да се правим. Та, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесал. Ако така му да го харесал, след пин коментар и разбърнете за моят канал. За да не мислите всеки ден. Бори чак с мен. Ще си ме следващия клип. Чао!